Казвам се Цветан Цеков и съм биологичен производител на ябълки, круши и вишни от 370 декара от над 20 години. Може да се каже, че съм доайен в биологичното производство на плодове и зеленчуци в България. Здраве се постига и дълголетие с здрава и чиста храна. Когато опитат нашите плодове, казват, това е невероятно. Къде го има това нещо? Къде съществува? С всичките аромати, с цялата палитра от вкусове. Това е единственият начин на стопанска дейност, отглеждайки по принципите на биологичното производство, за да пазиш природата на 100%, такава каквато е.